Ей! Защо биш по дървото? Искам да го отсека. Незаконна дърворазба. Бързо в затвора. В джамията. В затвора. Бързо. Влизам, бе, бай Герге. Бе, бай Герге, не бе. Да си вземеш униформата, бе. Чакай. Яла гори на стъпалата. Къде да пите? Отваряй честа. Другите неща и диамантения меч не ги гледай. Вземи само ледър нещата. И храната. И храната. Окей, добре съм. А сега какво? Излизай! Ще ме мъчиш? Сега какво правя? Абе, казах ти да излизаш, мъкни. Сега! Влизай в клята! Влизай! Трябва да бутнеш. Няма да караш да влез. Влизам, стига се му. Нямам лекло. Ти нямаш лекло. А, не, нямаш нищо. Влизай! Къде? Опа! Добре. Чакай ти, хора. Малък проблем. Сега ще телепорт. Тъпа. Малък проблем, съжалявам. Да. Алекс. То? Не бе, не. Алекс. Кубо. Бой. Да. Сега, какво? Влизай си в килята да си вземеш нещата. Чекайте. Какво да правим? Я... Ще спим ли? Чакай. Кога ти кажа, Оставим се едно да я искаш. прави таймсет дей. Кога ти кажа. Оставим се една дей. Чакай таймсет найт ще направя. Ти направи кога ти кажа ден. Прави ден. Идвай да копаеш. Как да излиза? Да съм Чарли Чаплин. Така ли? Да. Окей, господе. Чакайте само малко. Значи, добре. Ладно, това е копая. Така ли? Копай. Какво става? Цъкам си на телефона. Ало. Какво, ало? Аз идвам. Дупка ли намери? Намерих, да. Чакай. Аз как да дойда при теб? Сега само да взема блокове от тайния чест. Запуших се. Абе, тук бе, чакай малко. Ще се отпуша. Никой нищо не е видял. Катериса. Пак хирката. Посанда. Да ти кажа какво намерих. Какво? Това намерих. Какво? Това намерих. Това. Ето това. Да оставам ли кирката? Логично е в това да има поставено нещо. Не, няма. Сериозно. Ще остава кирката. Май се от съндъка. Оставих кирката.
Да оставя ли обсидиана? Да. Оставям обсидиана. И торча и това. Остави пясъка. Остави го. Можеш да влезеш. Влезай. Аз щям да спа. Йос. Ще се направя на добър паркурист. Ти! Значи си избягал. Нали знаеш, че моята докона? Не можеш. Спънах се. Боли. Ох, боли. Ще умреш. Къде си? Пукни. Велик съм.